Кой е най-големият убиец на нашата енергия, когато вървим към кариерна промяна, кариерна или бизнес цел? Най-големият убиец на нашата енергия в процеса на кариерна промяна или постигане на цел е средата. Да, това звучи като клише, но когато правя одит на средата с моите клиенти, много често става ясно, че може би тя е малко по-хаотична, отколкото е здравословно. Физическата среда, бюрото, колата, мястото, на което работим и в което битуваме през по-голямата част от времето, е добре да бъде почистено. Без буклук, без стари вещи, без прекалено много натрупани неща на бюрото ни, за да можем да се фокусираме. Дори във фън шуй се казва, че прекаленото вещи и прекаленото много стари неща и буклуци зациклят енергията. Така че на първо място е важно физическата ни среда, поне там, където планираме или работиме по нашите цели и кариерна промяна, да е чиста. На второ място емоционалната среда. Драми, клюка или отношения, които изпиват емоционалната ни енергия, са крайно нездравословни, когато искаме да вървим към кариерна цел или кариерна промяна. Затова поне в този етап е добре да ограничим контакта си с хора, които само внасят драма, клюки или просто ненужно изпиват енергията ни. Ако в момента си по път на кариерна цел или кариерна промяна или просто имаш нужда да подобриш средата около себе си, сподели ми в коментар и ще се радвам да разбера към каква цел или промяна вървиш ти и как смяташ, че можеш да направиш средата си по-подходяща за тази цел или промяна.